Здравейте! Днес ще ви покажа един туториал. Какъв ли е този туториал? Толкова странен и мистери туториал. Сега ще ви покажа как се плетат гривни от ластици на 4. Така, както и да е. Аз съм започнала една гривна тук. Някаква лилаво, розово и оранжев. Мога да ви покажам. Така, днес я започна скоро рано, много скоро. Когато се върнах в училище и си написа домашните. И тук си купих един комплект за 5 лева. Нали, 4,40. Виждате ли го? Тук това бяха в пакетчета, това са кукички. Една друга кукичка, с която да плета, и ето това. И аз започнах да плета и най-много ме кефът от всичките ластици. Ето тези. Ластици лила. Вижте. Какви са ярки. Сега ще ви покажа как горе-долу, нали, да направите ето това нещо. Нали, вие може да си го правите колкото дълго искате. Можете да направите супер дълго и да увиете и да направите толкова с голяма дебела. Но карай сега. Виждате ли, че ето тези, чакайте, ще ви показвам с кукичката. Ето тези тук. Ето това е един триъгълник. И има оранжево, виждате ли го? Виждате ли е оранжевото? Щом ви пише, че тук е оранжево, взимате оранжев ластик, какъвто и да е. И го слагате ето така, между двете. Между това и между това. Хубаво. Същото го правите на тези двете. Вижте. Та майка ми и баща ми нещо се глезат с кучето. Трябва да стане нещо като е с това. Вижте, ето Хикс. Е така. Ето това. И ето това. След като направите това, тук имате 3 ластика. Аз имам оранжеви ми е първия, вторият ми е лилав, а третия ми е розов. После взимам най-долния, който ми е розовия. Ето така го взимам и го премятам най-отгоре и го слагам. Виждате ли? И право е така, вижте. Виждате ли? Ето това. Това е тук. И така ги премятам всичките. Ето, от тук. Взимам. И премятам. Сега да видим какво направих. Ето. Сега са две. И така ги премятате всичките. Започвате от която си искате да премятате. Няма никакво значение. И сега тук ви е розово, което сте такова. Значи взимате 2 розови ластичета. Какъвто ви е цвета тук, и може да сложите и друг цвят, но както вие искате. Да направите шарена, аз я правя по специален вид. И после можете, ето така, както обърнете кукичката, не е нали така. Ето така, като я обърнете, когато сложите розовия ластик или там, който ластик най-отгоре, ето така. Чакайте, че това не се е преметнало много хубаво. И ето така да ги свалите надолу. Вижте. Чакайте, виждате ли? Ето така надолу.
Е така. Взимате е тук и сваляте надолу. Пак ще ви покажа. Взимате е тук, е така сваляте надолу. Може и с тази част. Или с тази, ако искате, ето така. Но е доста дебело и иначе става. Сега най-отдолу ми е лилавото. Взимам лилавото. И почвам пак. Ще се върна, когато гривната стане готова, когато я направя. Защото клипът ще стане... Значи това почна да го плета от когато се върнах. Значи домашното го написа за 5 минутки. И после иска да си видя комплекта и почнах да го плета. Я да видя колко е часа. А, 7 часа, 8. Кой ми е звънял, бе? Кой е той, а? Звъни. Айде. Окей, с subscribe е заед busy е. Значи трябва... Please take it later. Добре, сега вземам лилавото отдолу и почвам. Това сигурно е дядо ми. Ало? Звънял си ми. Чак вчера ли? Аз сега го видях. Аз не видях. Какво правиш? Дедо, в клип си. В момента снимам клип. Кажи здравей на хората. Здравей! Да, кажи на здравей на хората. Те ще гледат. Това е дядо ми, ето. Вижте колко е красив. Никой не е при мене, просто си снимам клип, как да направиш гривна от ластици. Ами аз като пуснах клипа, като го, нали, аз ще го кача в YouTube. И те... Да... Не се смей, аз имам 20 клипа. Пък Алекс вече има 66. Ох ми нищо. Това беше най-хубавия ми ден, защото имах супер малко домашни. Супер малко и лесно, да. По математика, английски, четене. Само. Нищо, те там си играят някакво скучето и гледат телевизия. Аз правя урок тук, как да си направиш гривна. Еми, като видях и иска да видя първо колко е часа. Не, сериозно, ако дойде у вас, може да гледаме клипа някой път. Да. Такова. Айде карай че хората чакат и гледат как говоря с тебе. Чао. Айде. Така, дами и господа, това беше дядо ми.
Вижте. Аз яката рисунка. Това е кучето ми. Маля, аз май няма да имам пари за утре. Фак. Майко, аз нямам никакви пари. Кое това има само 10 лева? Не. Имам стихи. Имам 1, 2, 15. Имам 17 лева. Аз не съм луда, аз имам 30 лева. Какво? Нека да продължаваме кемпа. Да, само да си прибера телефона. Малко се замаях и гледах колко пари имам за утре, защото човек ако отида без пари, вижте, никакви пари имам, 17 лева. Какво е това, бе? И сега, най-отдолу пластика, трябва да си сложа пари. Ще си сложа още 20 лева. Не, ще си сложа 2 по 10. Така. Ще ви задържа за малко. Не ми се спира клипа. Пет. 10, 15. 32. Хайде, пъхайте се. Значи 17, 1, 2, 3, 3, 4. Колко петици има, бе? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30. 42 лева. 40 лева. Това са много пари от човек. Господи. Остава си 10 лева. 32 лева ми стигат. Аз не съм милионер. Милионерка. Окей. Това ще продължи. Едно, 2, 3, 4. 20. 32. Къде са ми парите за утре? За театъра. Тук са. Добре, всичко е наред. Всичко е наред. Да, парични изчисления. Вижте колко съм добра по математика. Чакай да не съм зле пред камера. Да, измих си косата. Вижте каква е яка. И мериш яко. Ой! Вече
клипове 15 минути. Хора, ще се върна, когато да правя тази гривда. Знаете ли какво? Ще спирам клипа. Ще ви покажа тук. Да, това изглежда. Вижте. И ще може ли да се я сложа? Не ми се плете повече. Пък за утре искам да не е готова. Не бе, човек. Ще я доплета. Ето така. Това беше. Това беше клипа. Дано ви е харесал. Гледайте го 100 часа. Да, и е много портмоне. Така. Пък вътре е розово. Преместих си някои неща. И това. Вижте, това са вади от тук. Добре. Чао на всички. Прекарайте си добре новата година. Бъдете щастливи. Работете в екип. Недейте се карайте постоянно и викайте. Слушайте майки си и баща си, милички дечица. И аз не мога да говоря. Това съм го казвала 1000 пъти на една моя приятелка. Не мога да говоря. И аз пак не мога да говоря. Така пак не мога да говоря. Просто не е на вас, не е на вас. Скъпи мои зрители, как мога да ви покажа среден пръст? Добре. Весели празници на всички. Забавлявайте се, играйте в сняг, правете снежни човеци, парзаляйте се и се забавлявайте. Най-важното нещо. И учете много. Не е за вярване, че аз това го казвам, но да, учете, за да станете умни и си намерите хубава работа. Това клип за говорене или за гривна? Чао! Чао на всичките! Ще ми липсвате, защото няма да снимам много дълго клип. След този клип сигурно 3 месеца няма да снимам клип. Не ме хейтвайте. Не ме хейтвайте. Не ме обиждайте. То е едно и също. Не ме мразете. Просто си имам задължение. Аз съм човек. Жена. Човек. Човекова жена. Да. Не ме хейтвате. Моля ви. Ако ме хейтва само един, ще спра да снимам. Чувате ли? Но това няма да стане. Чао!